Нови сътресения в българския футбол. И така, Борислав Михайлов официално напусна поста президент на Българския футболен съюз. Оставки хвърлиха всички членове на изпълкома, а след тях си тръгна и националният селекционер Красимир Балъков. Здравейте, приятели! Чудо, чудо на чудесата! Чета е това заглавие. Лечков иска да е президент на БФС. Подаде жалба. Първият вице-президент на БФС Йордан Лечков иска президентския пост в БФС. Той вече е подал жалба в съда срещу новия шеф на футболния съюз Михаил Касабов. По закон първият вице-президент взема поста на президента, ако той се откаже по някаква причина. Йордан Лечков казва: не съм подавал оставка, нито писмено съм се отказвал. Законите трябва да се спазват. Ужас! Ако това стане, Йордан Лечков от трънта на ГОК, даже и по-зле. Това е дори по-зле от Боби Михайлов, хора. Представате ли си Йордан Лечков? Това селянин. Нищо не става от това. Казвам ви, такъв измамник няма никъде. Ще става от той президент на БФС. Ще ни съсипат още повече футбола. Казвам ви, за какво това да става президент на БФС? Вие на какво мнение сте? Точно заради това си тръгна Димитър Бербатов. Ние падаме 6 на 1 от Сърбия. Бербатов излиза при 1 на 0 контузен цел месец. Той пак критикува. След всеки матч критикува Бербатов. Бербатов се връща в центъра да разиграва топката, да се опита да организира атака. Той накрая му брои крачките и метрите и го храни след всеки матч. Той е толкова зле, че няма на къде по-зле. Постигнала нещо с националния отбор, обаче за нищо не става. По-добре да се махне. Въобще да не подава никакви документи, да има ново лице. Не знам, според мен Бербатов, Мартин Петров, Стилян Петров, Христо Стоичков, така са по-адекватни хора. Наско Сираков, в смисъл по-честни ми изглеждат. Йордан Лечков, това е по-зле от Боби Михайлов 1000 пъти. Ето, и в Спортал, точно оттам е, не? Лечков поиска поста на Боби Михайлов още сега и казва: не съм се отказал, има закони. Не виждам видеото, ама щом го пишат на всека, значи е така. Не знам, хора, аз съм потресен, разбирате ли? Лечков да стане президент. Боже господи, боже господи. Коментирайте.